Здравейте, приятели, отново. Аз се подготвям за сватба. Вече съм облечен за извеждането и тъкмо слизам към колата, където ще чакам моите колеги. Традиционно за извеждането сме се облякли в тези фолклорни елементи. Чакам всеки момент колегите да дойдат и газка младоженеца. Откриваме сезона днеска. Барабаниста да му мисля. Гайдата е готов ли? Това е при младоженеца, али? Зелена врота не в тому на си дешонага. Аз съм музикант, естествено, че автомобилът е пълен с техника и техниката е по-скъпа от автомобила. Да знаеш, мила мале, каква мама се гледа. Когато момо двора излезе, слънцето мали изгрява. То не било ясно слънце, най-не била мама Александра. 3, 2, 1, чупи! Браво!